Сега, ние спираме вече с драматизма от тук нататък, защото няма нищо по-хубаво от това да мислим позитивно, дето се казва като магнит. Ти като мислиш хубавите неща и те взимат, че ти се случват. Даже хората са измислили училище за щастие. Що е то училище за щастие? И как третокурснички дават уроци по щастие на деца. Повече информация сега ще ни даде Габриела Андреева. Здравей, Габи, къде се намираш? Здравей, Габи. Влади, здравейте, здравейте и на нашите зрители. Може би ви изглеждам безпричинно щастлива. Това е така, защото се намирам в училище за щастие. То се намира в столичното читалище Алеко Константинов, а сега ще ви представя и щастливите организатори. Така, малко е неловко, но останах без събеседници. Ива и Анита, тук ли сте? Това е риска на живото предаване, може би. Тук виждаме едни ръчички. Момичета. Така, можете да излезете и да седнете при мен, за да представим вашето творчество на зрителите. Здравейте, първо да ни се представите. Здравейте, аз съм Анита. Здравейте, аз съм Ива. Защо сте гримирани по този начин? За това нещо ще ви разкажа малко по-късно, за бялата маска. Ще го оставим като изненада накрая. Добре, разкажете ми за училището за щастие. Какво представлява и от кога се провежда? Училището се провежда от съвсем скоро. Започнахме и стартирахме на 19 октомври. Училището се занимава главно с, разбира се, пантомима. Искаме да научим децата на нещо, което е съществувало в миналото и искаме да продължава да бъде в бъдещето, да се реализира. Искаме да научим децата да имат въображение, да могат да боравят със своите тела, да могат да имат самочувствие, че са едни актьори и че могат да направят от нищо нещо, защото точно това е мимът. Мимът може да пресъздаде всичко със своето тяло, със своите ръце и всъщност пантомимата е здраве, пантомимата е здрав дух, здраво тяло, концентрация, въображение и много други неща, разбира се. Също училище за щастие ще се занимава с съвременни модерни танци, с маски, с потове, с актьорско майсторство, разбира се, като част от пантомимата. Не изключваме и слово, въпреки че сме мимове. Тук е мястото да кажем на зрителите, че вие всъщност все още сте студентки в надвис по пантомима. Какво ви запали? Знаете ли, аз всеки ден се убеждавам, че в живота няма случайни неща и няма случайни срещи. И всъщност аз никога през живота си не съм и подозирала дори, че ще се занимавам с пантомима и че ще стигна до тук. Аз като дете бях художествена гимнастичка. 10 години тренирах художествена гимнастика на Герена. И след което дойде време да заложа на своето учение на езиците. Приехаме в Софийския университет икономика и география на туризма и културен туризъм и завърших там първото си висше образование. И всъщност, когато бях студент в Софийския, заминах по програма Еразъм в Кипър, където се запознах с другите Еразъм студенти, които бяха финландци. Всичките бяха хора на изкуството. Фотографи, дизайнери, художници. И аз всъщност през цялото време, 4 месеца, наблюдавах тяхната отдаденост към изкуството, тяхната любов, с която вършат това, което обичат. И когато бях твърдо решена, че когато се прибера в България, ще намеря моето изкуство. И така попаднах на един курс по актьорско майсторство при Христо Чешмеджиев и на един курс по танци и пластика при Микаела Стоименова, която също е завършила академията пантомима, специалност пантомима. И всъщност така открих за съществуването на това изкуство, което е синтез между актьорско майсторство и пластика. И се влюбих в него и в момента съм щастлива, че имам възможността да уча това нещо и се радвам, че в момента ще имам възможността това, което съм научила от моите учители, да го предам на малките. Курсът е предвиден за малки деца на каква възраст? Между 6 и 10 години.
Нашата идея е да възродим пантомимата в България, защото смятаме, че нещо, което имало своето минало, несъмнено има и своето бъдеще. И всъщност смятаме да започнем от най-малките, на децата между 6 и 10 години, а за в бъдеще се надяваме да можем да направим курс за по-големи деца и не само деца. И също така се надяваме по-нататък живот и здраве да може да създадем своя трупа, с която да покажем нашето изкуство на българския народ. Колкото знам, няма друго място за обучение по пантомима. А скъпо ли е това изкуство? Ами всъщност това е едно доста екзотично изкуство. Може би това може да го направи малко по-скъпо. Но да, за момента няма друга школа, която да се занимава с преподаване на пантомима за деца. Кое е най-интересното за децата? Радва ли се на интерес до момента курса? Със сигурност. Децата са много доволни. Идват тук и дори на последната ни репетиция, тренировка, едно момиче правим етюди и му казваме: айде 5 минути почивка сега. Не, няма почивка. И аз викам: и да седем да починем малко. Не, няма да сядаме да почиваме. Давайте да работим. Те бяха толкова щастливи децата и непрекъснато искат нови неща, непрекъснато се забавляват и непрекъснато са с такива усмивки на лицата и те просто ни радват нас и виждаме, че те наистина са щастливи, искат да научат страшно много. Разбира се, в началото е трудно. С техниката се справят страхотно, която показваме и доста бързо разбират това, което говорим и мисля, че се справят страхотно децата и са много щастливи наистина. Да кажем, кога се провежда курса? Всяка неделя от 2 до 4, като евентуално по-нататък ще има и още един ден в седмицата. Но за сега само неделя от 2 до 4, всяка неделя. Тук в читалище Лев Константинов. Да. След завършване на академията, какви са бъдещите ви творчески планове, както се казва? Ами да се надяваме, че училище за щастие ще продължи и ще има много деца, които ще идват. Както каза Янита, дано да хората да разберат всъщност какво е пантомимата и да искат да творят, за да може да създадем наша трупа по-голяма. Плановете ни със сигурност са свързани с пантомима, но какви точно живота ще покаже, да. Но със сигурност пантомимата ще е част от нас. Обръщам се и към теб. Ти какво ще правиш след завършването си? Ами аз първо искам да кажа, че много се радвам, че се запознах в първи курс с моята любима приятелка и колега Ива, защото ние двете с нея се намерихме и разбрахме, че имаме еднакви идеи за бъдещето и се надявам да мога да продължа да работя с нея в тази сфера и наистина ще се опитам, ще дам всичко от себе си да мога да развия това мълчаливо изкуство и да го представя на българите и, нали, както каза Ива, не само и по света. Хубавото е, че няма граници на езика и че това може да се работи извън България. Освен това, тъй като съм завършила туризъм, имам някакви идеи евентуално да направя комбинация между невербалния театър и туризма, именно защото липсва езикова граница. И също така това е едно социално изкуство. Може да се направи някоя трупа за глухонеми и да се правят спектакли, които са насочени към този таргет група. И разбира се, децата задължително, защото децата заслужават да имат поводи да бъдат щастливи и се надяваме, че в нашето училище за щастие ще им дадем такъв повод. Всички искаме да бъдем щастливи и успех пожелавам. Сега вие можете да започнете да загрявате, защото малко по-късно ще ви покажем и демонстрация. Сега се обръщам към Александър Илиев, техният преподавател по пантонима в НАТФИ. Здравейте, намираме ви на пианото. Защо? Да. Защото след малко ще импровизират с ръце, аз ще им свиря. Малко като корепетитор. Както виждате, уважаеми зрители, всякакви изненади в днешния ден. Обещаха ми вашите студентки да ни разкажете защо са с бели маски. Бялата маска идва от древен Рим. Преди това в Древна Гърция маските са били от керамик.
поставяне на лицето, но понеже по-късно е трябвало да се раздвижи лицето на артиста, на мима, и затова един от големите мимове на това време, Батил, решава да изобрети нещо, което да бъде условно. Да се виждат само веждите, устните и очите. И по този начин да се подчертаят силовите линии на лицето. И за това така е останало традиционно и това се нарича мимус албус или бял мим. Тогава всичко това се вижда. Ето сега мога да демонстрирам нагоре, надолу. Това се вижда добре. По-добре е човек да използва тези възможности по предназначение. И когато това е оголемено, няма да бъде сега този гросен крупен план на камерата на колегата, подпомага тези движения, но иначе когато съм на сцената или когато играя на амфитеатъра в Рим, естествено, че е необходимо всичко това да бъде обобщено. Мимовете имат и бели ръкавици. Белите ръкавици също, както ръката ми в момента се движи, може да изиграе всичко, което пожелае, всякакви варианти. По същия начин, бялата ръкавица обобщава, човек не вижда тук разни косъмчета, дефекти и прочие. Тя е, както се казва, гланцира ръката, я прави годна за употреба за много зрители. Вие на какво учите вашите студенти в надфис? Кое е най-важното, което трябва да им предадете? Според мен да разберат, че и те трябва да бъдат учители. Това, което правят Яни и Ива. Както се казва, аз съм с тях А и Я. Т.е. Александър и Янита. И сега по този начин ние си препредаваме информация, те я доразвиват, доразработват и това е най-доброто. Тоест, най-важното е, че не само трябва да проправят бразда в живота си, но и да посеят семена, иначе няма да има реколта след тях. Как приехте идеята им за училище за щастие и подкрепяте ли ги? Те ме изненадаха с това, аз не знаех, че се занимават с това и веднага от старт ги покрепям. Все едно да разбереш, че детето ти си бизнесмен и то тръгнало да развива само бизнес и му кажеш, машала, браво, продължавай, аз ще инвестирам в теб. Така са направили най-богатите хора в света. Разбира се, най-голямото богатство на един артист е да предава това, което знае на следващите хора, за да станат по-добри. Хубавото на пантомимата е, че наистина тя няма езикова бариера и 7 милиарда са потенциалните ни зрители. Може да си представите заедно, когато аплодират какъв гръм, по-силен от Ниагара. Благодаря ви. Сега да ви помолим да изсвирите нещо. Добре. И след което момичетата да изтанцуват нещо да покажат. Добре, но ми трябва едно дете с ръка. Ела, заповядай, Яни тук. И сега импровизация с ръце, докато аз свиря. Не, ти се движиш пред камерата, ето. Импровизация с твоите възможности, а пък аз свиря. Нещо кратко, да не досаждаме. Прекрасно. Сега се обръщам и към Ива, която виждам, че вече се е скрила зад един цветен чадър. Лара, Влади, разделяме се с атмосфера от тук. Ще покажем сега всъщност момичетата ще покажат своите умения или всъщност само Ива, защото Янита, доколкото виждам, е малко контузена. 3-4, започваме ли? Начало.
Прекрасно. Сложна Аплодисментите работа. са от студиото. Сложна работа, пантомима. Ето, аплодисментите вече идват от тук. А Габи не е ли тя отдолу, така да кажа? Оп! Всъщност това беше Габи, Да. но с маската на мим ти не разбра. Много хубаво усмихнахме се.